От днес започна подаването на документи за участие в приема на ученици за гимназиите след 7 клас. Подаването на документи продължава до 19 юни, като комисиите ще работят от 8 до 18 часа в трите училища Гнезда в Стара Загора. Това са 4-то основно училище Кирил Христов, 5-то основно училище Митю Станев и 6-то основно училище Свети Никола. Проверихме има ли опашки за подаването на документите. 6-то основно училище деца и родители не липсваха. Ние сме се информирали от сайта на Регионалния инспекторат по образованието, но там нямаше изнесени кодовете и затова сега всъщност се информирам за кодовете по паралелките. Кое училище, каква специалност? Тя е учила след 4-ти клас в природо-математическа гимназия с изпит и сега пак иска да продължи там. Хубавото е, че за нас оценките са отлични, бала е много високи, където пожелае, там може да учи, насякъде ще я приемат, но избира природо-математическа гимназия. Да побърза да подадат документи имаше желаещи и в друго Старозагорско училище. Тя в момента беше в математическа гимназия от 5 клас и мисля да продължи в математическа гимназия, така че смятам, че избора е правилен. Така че при нас общо взето нещата бяха решени още преди това. Ами момченството завърши 7 клас в... Кое основно е? Самара. В Самара. Първа му предстои, нали, да се запишеш, а кандидатства за строителния техникум, може би за електротехникума, каквото е неговото желание за електрониката. Ще ги пишем по ред и след това ще видим къде ще го приемат. Кандидатстваме за механотехникума, електрото, строителния, ще видим в кой ще го приемат. Къде иска най-много? Ами иска в механото. Там иска да кандидатства. Казалък документи се приемат в основно училище Мати България, а учениците от други региони подават заявление само в 6-то основно училище в Стара Загора. За да се включат в класирането, на учениците са необходими оригинал и копия от удостоверението за завършен 7-ми клас, служебна бележка с оценките от положените изпити по български език и математика. За професионалните паралелки и тези по изкуство и спорт се изисква медицинско свидетелство. На място се попълва заявление за участие в класирането. По държавния план прием за професионалните профилирани училища в региона са определени 1742 места. До 25 юни ще бъде обявено първото класиране на приетите ученици. От 26 до 30 юни се извършва записването на приетите, а останалите подават заявления за участие във второ класиране.